Така. Сега ще тестваме да видим колко разход дава с багажника на покрива. Т.е. дали го увеличава разхода, дали го качва много или си остава горе-долу същия, като аз знам колко ми е давало разход от София до Ловеч, тъй като сега отиваме до Ловеч. И съответно ще го засечеме с OBD-то. Сега ще го закачиме. Ще видим, борд компютър показва 92%. Мисля, че тук ще е по-малко през системата директно. Така че сега го слагаме и ще видим. Буксата се намира долу под вулана. И сега ще видим какво показват параметрите през компютъра директно. Така, на бордо компютъра, пак казвам, показва 92% батерии, оставащи 345 км. Среден разход до момента 15,5 на 100, като навънка е 8 градуса. Това е Zoe с 52 кВт батерия. Доколкото гледах последно, имаше 95% state of health, но това може да се оправи с апдейт на софтуера, който ще го направим следващия месец, даже този месец. Връзваме се. Ето как изглежда. Пускаме дашборда и виждаме следното нещо. И 21 State of Health, 95% 17. Добре, ами тръгваме и ще видим междинно колко сме минали. Може би някъде на Ябланица и после ще засечеме до Ловеч колко е реално. Така че парим. Багажника, забравих да кажа, е Tuel Force M размер. Теглото му е 18 кг или нещо такова. Така, тръгваме. Багажника е 400 литра. Това ще му е първото извънградско каране, да видим как ще се държи. Както и на вятър, така и на аеродинамика и на разход съответно на автомобила. Относно багажниците има различни мнения. Някои колеги казват, че било супер много разхода. Говорим за електрически автомобили. Други казват, че въобще не се отразява по никакъв начин. Сега ще разберем. До Ловеч са 150 малко километра. Това ми го час и 50 минути. Не. Добре, значи ще го смятаме за 150 км, колко батерия ни е изяло като киловати и съответно като проценти. Градусите вече са 10. Това, което се усеща в момента, е лек страничен вятър. Даже не е лек, ми си е средно силен и леко така поклаща колата. Може би точно, защото е страничен. Ще видим по-натам дали ще отихне или ще засили и как ще се смени посоката. Но със сигурност и насрещния вятър си има значение относно аеродинамиката и разхода. На Витиня сме, най-високата точка. Тук температурата е 6 градуса вече и сме минали денивелация от около 450 метра. Батерията е на 73% на порт компютър, през OBD-то е на 70%. Значи горе-долу до тук сме минали, сме изхарчили 20%. От тук надолу следва само спускане и общо взето в този участък след Витиня нататък връща доста в батерията. Следващите може би 15 км си седиме на едно ниво. Сега ще засечеме да видим. Така, кратка спирка на Шела на Ябланица. Ето тук има две места за зареждане, но явно още няма колонки, кога ще ги сложат, не се знае. Багажника не е мръднал. Интересното е, че по пътя въобще не се чуваше
някакъв шум, бучене или нещо такова. Пристигнахме в Ловеч до Point S автосервис, има една станция зарядна. 22 кВт мисля, че беше. Зареждаме тук малко, взимаме каквото имаме да взимаме от Ловеч и продължаваме натам. Сега ще покажа как се зарежда през всичко ток е приложението. Автокар Комерс се казва станцията. И след това сканираме кода и зареждаме. Тук е 69 стотинки на киловатт. Да. Говорих с човека, т.е. не тръгна станцията. Не, аз не знам по каква причина, даваше някаква грешка, имаше телефон за контакт. Звънах на човека, каза, че минават към някаква нова система и QR кода, който на самата станция трябва да се сканира с камерата на телефона, а не през приложението. Тогава те отпраща на една страница през EasyPay плащане, зарежда си баланса, т.е. колкото искаш да заредиш и колонката тръгва без проблем. Минава ли към някаква нова система, затова да се получава така, временно е, така че в момента си зареждаме и всичко си е наред. И най-важното, забравихме разхода. Значи пристигнахме 150 км. За 46% си ни остане, значи точно 46%. София Ловеч, ето ги другите параметри. 22 кВт са останали в батерията, 45% и 6% са останали. Ето как се качват параметрите, докато зареждаме батерията. Това е процент, това е процент, опа, това е процента батерия в момента. А това е като киловати. Значи сме на 51, почти 52% в момента. До момента сме заредили за 10 киловата. 10 киловата. Цената общата в самото приложение пише колко беше. Мисля, че беше към 8 лева или нещо от сорта. Не, всъщност 7 лева, да. Добре, взехме каквото имахме да взимаме. Ето това. Като това е инвертен сироп. Не е ракия, на каквато прилича, така че продължаваме там. Ако се чудите тия коци за какво са, по-скоро бамбукови пръчки, ще разберете малко по-натам. Добре, заредихме точно 14 кВт за 10 лева, което ни вдигна с около 35% май беше батерията. Така че имаме предостатъчно да се върнем до София. Продължаваме натам. Въпросният човек, с който се видях сега преди малко в Ловеч, Венци се казва, намерих по
видял в OLX, търсех инвертиран сироп. Това става въпрос за пчели. И понеже тук ми е в района, те видяхме и взех от него две туби. Това, което ми сподели също, е, че прави отводки на три рамки. Био, една рамка с мед, майката я дава в клетка, маркирана, 130 лева. Другото, което прави, е съответно инверта. Сега го прави без витамини, защото още е рано. Март месец ще почнем да слагаме витамини. Да стимулираме яйцеснасянето още от рано. Цената на сиропа беше 2,60 на килограм. Две туби по 13 кг, 67 лева. И понеже ми тук в района ми е удобно, мисля да го ползвам за напред. Така. Добре, пчелите ги похранихме с малко инверто. 8 от 8 кошера са оцелели за сега. Ще ги видим края на март, където пак ще сложим инверт, само че с витамини вече да засилим яйцеснасянето. Иначе чесъна вътре си върви и другото си чака сезона. И каквото и да правите, винаги записвайте в дневника, защото не се помни въобще. Това са половния, които си чакат реда. Може би на пролече ги преседа. Иначе, ето го и чесна. Навънка е към 12 градуса, иначе в оранжерията си държи, като дойдох, преди да отворя беше 20 някъде. Така, сега с махалото ще търсим точка за попочена вода, тъй като ще трябва да изкопаем малко на пролет заради капковото, което ще бъде в тази част на градината. Сега, някъде е тук. Тук. Чаем пак на колко метри? Един, два, три, четири, пет. Пет метри. Абе, тук те има, може да излезе някакво камък, тя бъде тя под камък. 0,4, 0,5. Мое долу само един беле рак играе, други не е.
За да завършим видеото, ето и наблюденията от конкретното пътуване. София. Ловеч с външен багажник 150 км. Среден разход на отиване 14 кВт. Изхарчена батерия 46%. Ловеч, София, близо 50% батерия, тъй като и денивелацията на връщане е по-голяма. Подобни параметри ми показва и разхода през лятото, без външен багажник, така че може да се каже, че багажника не оказва почти никакво влияние на разхода на автомобила, освен при много силен насрещен вятър.